Ще изчакаме неговият треньор да се разправя лично. Анастас Андреев, номер 42, също представител на младите сноубордци. Стартов номер 42. Фронтсайдер. Бексайд с бексайд граб. Фронтсайд инди граб. Изгуби тук малко скорост. Аплодисменти за номер 42. Следващата участничка е също под 16 години. Тя се казва Евгения Коева и е със стартов номер 19. Дано да изпревариме дъждът, който се готви да удари курорта всеки момент. Надяваме се да ни